Скъпи приятели, добре дошли в първото ми видео в канала. Днес ще ви покажа 3 неща, които всеки начинаещ трябва да знае. Първото нещо, което трябва да знае един начинаещ, ако си купи кола с ръчни скорости, трябва да се смени на автоматик, защото е по-лесно. За да стане това нещо, трябва да влезете в гараж. След това Car Settings, Gearbox, натискате на скоростните кутии и както виждате ви излизат голямо разнообразие от скоростни кутии. Тук в момента гледаме примерно е тази 5G Tronic. Както виждате 5G Tronic скоби AT. AT означава Automatic Transmission. Да думи автоматична. Автоматичните скоростни кутии се отбелязват с AT. А пък ръчните се отбелязват с MT. Ето както виждате, ръчните скоростни кутии се отбелязват с MT. А това FWD означава предно предаване. Four Wheel Drive означава 4x4. А RWD означава Rear Wheel Drive. Това трябва да го знаете, ако сте начинаещ. Как да си направим интериора в колата? Това е много лесно. Много е лесно да си направите интериора. Пак влизате на гараж. И долу в средата има Remove Car, Right Car. И от левия край трябва да има едно трето бутонче, където е Create Interior. Аз го нямам, защото аз съм си направил вече интериора. Имате ли това бутонче, просто го натискате и това е. И третото нещо е как да си направите акаунт в Car Parking. Натискате горе вдясно на Settings. След това отляво, както виждате, натискате на акаунт. Горе вдясно, вие, като нямате акаунт, ще имате две бутончета. Sync Up и Sync In. Натискате първо Sync Up, пишете си имейла и паролите, натискате Create, след това отивате на Sync In, ги пишете по същия начин и вече си имате акаунт в Car Parking Multiplayer. Надявам се епизод 1 да ви е харесал. Ако е така, може да харесате видеото и да се абонирате за канала ми за бъдещи видеоклипове на играта. И може, що пък да не само на играта, може и други клипове. Айде, от мен, чао!